А да попитам за човек, примерно човек, който реши, че иска А3 и гледа евентуално това клипче с идеята да види дали се заслужава, какво би му казал на него? Ами, много да внимава при покупката, защото специално за това двойка Теди има всякакви легенди, говори се, че е кашкавален мотор и не знам си още какво, но поддържана ли е добре колата, няма да има никакви проблеми. В принцип, най-слабото им място е главата на тия коли. Те пукат глави. Нали, има едни буквички А, Б, С, като Ато са в първите там 2003-2004 година, 2005 началото. Бето са като моята, реално. Средна хубост може да спука, може и да не спука глава. Нали, да чука на дърво, не съм имал проблеми. С-то са най-безпроблемните. Там глава почти не може да спука. Нали. Не, че няма случай, но са рядкост. Реално, ако може да си вземе С глава, най-добре. И най-вече да е гледан екземпляр, защото не случи ли на кола, ще намрази марката и модела.